Здравейте, гледате новините на канал 3 във вторник, 24 декември. Аз съм Яна Мойсеева. Празнуваме един от най-светлите християнски празници – Бъдни вечер. Семействата се събират на трапеза с постни ястия, задължително в нечетен брой. Отслужват се литургии за здраве, а домовете се прекадяват. 24 декември наричаме още суха Коледа, малка Коледа, Крачун, детешка Коледа и наядка. Днес приключват 40-дневните коледни пости. Около трапезата на Бъдни вечер се събира цялото семейство. Ястията задължително са постни и нечетен брой – 7, колкото са дните на седмицата, или 9, колкото трае бременността на жената. А трапезата включва сърми, боб, постна питка, мед, баница, стиква и ушав. Всяко ястие носи и символика. Обредните хлябове са три вида, посветени на Коледа, на селските занаяти и за коледарите. Докато месец жените пеят песни и изпълняват ритуали. При разчупването на питката с парата се казва молитва. В някои краища на страната в хляба се слага и дрян за здраве. Вярва се, че най-голям късмет ли е този, на когото се падне парата. Според обичая никой не трябва да става от масата, докато трае вечерята. Освен това, тя не се раздига след приключването, за да не избяга късметът. На 24 декември Православната църква почита и памета на света преподобно мъченица Евгения. Имен ден празнуват Евгений, Евгения, Жени, Бистра, Благороден, Благородна, Малена и Малин. Пакети за Бъдни вечер за над 400 бедни подготвиха в заведение в София. За четвърта поредна година вместо собствената си трапеза доброволците приготвиха тази на напълно непознати, в нужда. От продуктите за вечерята до самото и раздаване се включиха малки и големи. За подадената за помощ ръка в навечерието на Рождество разказваме сега. Тя до Дочо е на 85 години. Има с кого да посрещне Бъдни вечер, но пенсията му от близо 400 лева е крайно недостатъчна за богата празнична трапеза. Затова поема подадената ръка на непознати да приготвят храната вместо него. И видях тук надписи, тези листовките, дето са разлепени. След това бях поканен онзи ден от едно момиче тук от заведението. Как ви се струва този жест към всички хора, които също днес ще празнуват Бъдни вечер? Аз преди малко изразих мнението си, това, което го правят, дай Боже да го правят и за напред, така. Особено за такива възрастни като нас. Най-важното на празниците е човек да усмихне въпреки всичко. 85-та година карам, много ми е минало през главата на такива различни ситуации и така нататък, и операции, и болки. И аз съм такъв човек, умерен, весел, за смен. За да има дядо Дочо истинска празнична вечеря, собственици на столично бистро обединяват сили с десетки доброволци. Инициативата е на мама Сиси, както е познават всички от квартала. Но на първа линия с нея е и дъщеря и Преслава. Ами идеята дойде от наши клиенти, възрастни хора, които в течение на времето ни станаха близки и почнаха да ни се оплакват от условията, които живеят, от понякога липса на подкрепа от близки и липса на средства и така нататък. И решихме, че поне един път в годината трябва да им е хубава трапезата, да не се притесняват за нищо. Общо, помагат ни страшно много хора, които дори ние не познаваме. Тази година много хора се включиха, много хора дариха, било плодове, било продукти, помощ, както виждате, всички опаковат, идват и помагат. Прекрасни са и се чувстваме много добре и заредени от това нещо. Заразно е доброто и... Чувствам се много добре от това, че мога да дам нещо, което по друго време не мога и при друга инициатива не съм го правила. Сега просто се включих, защото иначе с самостоятелни сили не мога да направя такъв мащаб, а така е нещо, което мога да допълня. Със съжаление, участниците в инициативата отбелязват, че всяка година нуждаещите се от подкрепа по Коледа стават все повече. Категорични са, че са готови да помагат, докато е нужно. И все пак съкровеното им желание е друго. Представяте ли си обаче Коледа, в която няма да има нужда от вашата помощ? Мечтая за такава Коледа, наистина. И към едно нестандартно отбелязване на празника на две колела. Дядо Коледа и неговите джуджета обиколиха на мотори Благоевград. За поредна година те раздадоха лакомства на децата и усмихнаха деня на местните жители. Помощ
помощниците на дядо Коледа направиха празнична обиколка на града. За поредна година целта им е благородна – да съберат средства за лечение на нуждаещ се. В същото време събираме пари благотворителност за Дани, за момче пострадало. Ние сме под егидата на кралета на пътя, всички мотористи, както гледате, 30-40 души сме се събрали ентусиасти на това студено време, на този дъжд, да отчетем това мероприятие. Инициативата на мотоклуб Кралете на пътя се организира за 10-та поредна година. В края на обиколката си джуджетата и белобрадия старец си направиха снимка за спомен и обещаха, че до година отново ще дойдат да зарадват жителите на града. Българската агенция по безопасност на храните е установила пратка с птиче месо от Полша за България, заразено с салмонела. Количеството от над 20 тона е поставено под забрана и не е допусната продажбата му на българския пазар. Пробата е взета във връзка с засиления контрол, който агенцията по храните упражнява върху всяка пратка птиче месо и субпродукти, произведени в Полша. Материалът е взет от охладено цяло пиле, а резултатът е установил салмонела от вид неопасен за здравето на хората. Изготвена е нотификация за уведомяване на полските компетентни власти за откритото замърсяване. Жълт код засилен вятър в 19 области на страната. Силните пориви ще понижат температурите, а това увеличава опасността от поледици, предупреждават от Пътната агенция. През нощта срещу Рождество Христово в Западна България и пред Балкана дъждът ще преминава в сняг. Затова от агенцията призовават да се шофира внимателно и със съобразена скорост. Създадена е и пълна мобилизация на машините на пътно поддържащите фирми. Стабилно е състоянието на 4-годишното дете, което беше блъснато на оживен булевард в Русе. То вече е без опасност за живота. Заради травмите и изчупванията си ще остане под лекарско наблюдение. В понеделник след обяд момченцето било заедно с майка си, но се отскубнало от ръката и изскочило на улицата. Преминаващ автомобил го бутнал. При сблъсъка детето е отхвръкнало към друга кола. Последвало и втори удар. Пробите за алкохол и на двамата водачи са отрицателни. Повдигнаха обвинение на 19-годишния шофьор, който помете 5 коли след гонка с полицията в Пловдив. Той е задържан за 72 часа. Инцидента стана около 3 часа през нощта в понеделник, след като трима младежи излезли пияни от дискотека и се качили в автомобил. След подаден сигнал, полицейски патрул, който бил в непосредствена близост до заведението, се опитал да ги спре. Шофьорът и един от младежите избягали от место происшествието. Няколко часа по-късно полицията успяла да арестува шофьора, както и неговия съучастник. 19-годишният водач е криминално проявен. Преди 3 години е осъждан за кражба. Отстраниха Стойно Чачов от кметския пост в Стрелча. Решението е на Общинската избирателна комисия. Причината – Чачов не е излязал от управлението на воденото от него търговско дружество. Нито пък фирмата му е прекратила дейността си. Кметът се закани да обжалва решението пред административния съд в Пазарджик. Националната агенция за приходите на лов за нарушители в зимните курорти. Стотици инспектори ще извършват скрити и явни наблюдения, както и проверки за деклариране на реалния оборот. Ще се следи и за движението на стоки към хотели, ресторанти и други търговски обекти. Под постоянно наблюдение ще са и борси и тържища в близост до курортите. Инспекторите от фискален контрол ще използват дистанционна връзка за проверка на касовите апарати с сървърите на НАП. Проверяващите ще засичат и оборота спрямо същия период на минали години. Ако има сериозно разминаване, приходната агенция може да започне ревизия. А освен кампанията по зимните курорти, Националната агенция за приходите е започнала проверка и на всички ръководни фигури в Българския футболен съюз. Проверяват се лични финанси и данъчни декларации за последните 5 години. Доскорошният президент на БФС Борислав Михайлов също е обект на проверка. Това е третата проверка на организацията в последните месеци. През октомври служители на ГДБОП влязоха в сградата на футболния съюз. Те иззеха документи, свързани с съдийството. Съюзът е обект на разследване и от икономическа полиция по подозрения в престъпления около разходване на публични средства.
Бойко Борисов изпрати поздравителна телеграма на Зоран Тегелтия по повод избирането му на поста председателстващ съвета на министрите на Босна и Херцеговина. В нея българският премиер подчертава, че страната ни ще продължи да подкрепя Сараево в европейската интеграция и в трансформацията на Западните Балкани в мирен и проспериращ регион. Поне 26 души загинаха, 13 са ранени, след като автобус падна в огромна пропаст в Индонезия. Преди да падне в бърза река, превозното средство е летяло 150 метра надолу. В него са се возили около 50 души. Около 120 спасители претърсват района за още оцелели или жертви. Предполага се, че хора са били отнесени от течението. Инцидентът е станал малко преди полунощ в Южна Суматра. Причините се разследват. В Индонезия обаче често стават подобни тежки катастрофи заради лоши пътища и недобра поддръжка на превозните средства. Принц Филип, 98-годишният съпруг на кралица Елизабет II, напусна болница в Лондон, където беше приет в петък. Така той ще може да се присъедини към семейството си за Коледа. На излизане от болничното заведение Филип стисна ръка на медицинската сестра, след което замина за кралската резиденция Сандрингъм в Източна Англия. Той беше хоспитализиран като предпазна мярка във връзка с старо заболяване, обявиха по-рано от Бъкингамския дворец. Вчера принц Чарлз заяви, че всичко с баща му е наред. За монарха годината беше трудна. В самото и начало той катастрофира с автомобила си, в резултат на което пострадаха две жени. Те се отказаха от повдигането на обвинения, а кралското семейство даде дума, че 98-годишният Филип вече няма да застава зад вулана. Петима души пострадаха при блъсканица по време на коледно мероприятие в търговски център в Сидни. Инцидентът стана в момент, когато организаторите пускат стотици балони пълни с безплатни подаръци, а присъстващите се впускат да ги хванат. Сред пострадалите има и деца. Ръководството на мола съобщи, че причините за случилото се разследват. Дядо Коледа започна годишното си пътешествие, за да достави подаръци на децата по целия свят. По традиция той замина от дома си в град Ровъмниеми в Финландия. Както всяка година и тази, пътят му ще бъде проследен от Северноамериканското военно-въздушно-космическо командване, известно като NORAD. Десетки семейства се събраха в официалната резиденция на дядо Коледа, за да слушат коледни песни и да чуят първите му думи. Белобрадият старец се обърна към тях на фински и английски и им пожела мирна и щастлива Коледа. Подготовката е направена и е време да започнем да радваме хората по целия свят. Надявам се да имате приятна и релаксираща Коледа с приятелите и семейството си. Също така не забравяйте да се огледате около вас и да подадете ръка и на самотните. Веднага след това белобрадият старец потегли към Северния полюс, за да запаси шината си с подаръци за децата и да събере останалата част от елените си преди да започне най-дългото си пътуване. 47 радара, разположени в Северна Америка, следят за поредна година тръгването на дядо Коледа от Северния полюс и неговата обиколка по света. Взаимната програма за въздушна защита на Съединените американски щати и Канада NORAD проследява пътуването на белобрадия старец от 1958 година насам. Така се разделяме. Хубав следобед от мен.